Толкова много спекулации за новия тип коронавирус или наричан още COVID-19. Ето някои от основните, които сме избрали да опровергаем за ваша собствена безопасност. 12 мита за коронавирус, които не са реални. 1. Мит. Студеното време и снегът могат да убият новия коронавирус. Истината, няма причина да се смята, че студеното време може да убие новия коронавирус или всяка друга болест. Нормалната температура на човешкото тяло остава около 36,5 знак за градуси до 37 знак за градуси, независимо от външната температура или времето. 2. Мит. Взимането на гореща вана може да предотврати инфекцията с коронавирус. Истината, вземането на гореща вана няма да ви попречи да хванете COVID-19. Нормалната ви телесна температура остава около 36,5 знак за градуси до 37 знак за градуси, независимо от температурата на вашата баня или душ. Най-добрият начин да се предпазите от COVID-19 е да почиствате ръцете си често. Това елиминира вирусите, които може да сте попаднали на тях. 3. Мит. Коронавирусът може да се предава чрез стоки, произведени в Китай, Италия или във всяка страна, отчитаща случаи на COVID-19. Истината, въпреки че коронавирусът може да остане на повърхности в продължение на няколко часа или до няколко дни, в зависимост от типа повърхност, малко вероятно е вирусът да се запази на повърхността, след като е бил преместен и изложен на различни условия и температури. 4. Мит. Новият коронавирус може да се предава чрез ухапвания от комари. Истината, към днешна дата няма информация или доказателства, които да подсказват, че новият коронавирус може да се предава от комари. COVID-19 е респираторен вирус, който се предава главно чрез капчици, генерирани, когато инфектиран човек кашля или киха или чрез капчици слюнка или назални секрети. 5. Мит. Сушилните за ръце са ефективни при убиването на новия коронавирус. Истината, не, сушилните за ръце не са ефективни при убийството на COVID-19. 6. Мит. Домашните любимци могат да разпространяват новия коронавирус. Истината, в момента няма доказателства, че домашни любимци, като кучета или котки, могат да бъдат заразени с новия коронавирус. Въпреки това, винаги е добра идея да миете ръцете си с сапун и вода след контакт с домашни любимци. Това ви предпазва от различни често срещани бактерии като Escherichia coli и Salmonella, които могат да се предават между домашни любимци и хора, за изключение на последващата възможност за информация за разпространението на коронавирус и подобни. 7. Мит. Ваксините срещу пневмония предпазват от новия коронавирус. Истината, ваксините срещу пневмония не осигуряват защита срещу новия коронавирус. Вирусът е толкова нов и различен, че се нуждае от собствена ваксина. Мит. Редовната употреба на физиологичен разтвор върху носа може да предотврати инфекция с новия коронавирус. Истината, не, няма доказателства, че редовната употреба на солен нос предпазва хората от заразяване с новия коронавирус. 9. Мит. Новият коронавирус засяга само възрастни хора. Истината, хора от всички възрасти могат да бъдат заразени от COVID-19. Възрастните хора и тези с предишни медицински състояния, като астма, диабет, сърдечни заболявания, изглежда са по-уязвими от тежко болните от вируса. 10. Мит. Антибиотиците са ефективни за предотвратяване и лечение на новия коронавирус. Истината, не, антибиотиците не действат срещу вируси, а само срещу бактерии. COVID-19 е вирус и затова антибиотиците не трябва да се използват като средство за профилактика или лечение. Ако обаче сте хоспитализирани за COVID-19, може да получите антибиотици, тъй като е възможна бактериална коинфекция. 11. Взаимният имунитет е истински брато. Истината, не съществува такова нещо като взаимен имунитет в контакт с повече хора заедно някъде. Напротив, по време на чумата, ако хората мислеха по същия начин, вероятно никой от нас не би се родил в днешно време. 12. Коронавирусът е лъжа или хиперболизиран проблем. Информацията за миенето на ръцете и оставането у дома е за изваждане на общностите от реални политически проблеми. Паниката е излишна и защо изобщо няма начин да стане конспирация? Истината, защо точно в тази ситуация? В момента има 370 хиляди болни и хиляди мъртви хора по света, включително 800 в Италия, които умират всеки ден, според статистиката, за някои райони в източна Европа. Ако правите дълго измиване и останете в дома си за 2 до 3 месеца, нещата ще свършат добре. В противен случай нещата ще бъдат непредвидими. Тълкувайте го както искате. Не забравяйте, че развитието е биометрично, нараства в пъти прогресивно, а не с малък брой хора няколко нови случая. Върхът на болестите в света на най-високото му ниво няма да стане само ако запазите хигиената си и баналното останете у дома завинаги. Разбира се, ако включва всички над 95 знак за процент от всички нас в света, защото това означава по-бърз добър край с неаполитичен поглед до финала, няма повече прогресиращо заболяване. В противен случай лекарите и специалистите няма да са
живи, за да ни предпазят и успокоят, което не е тяхна работа. Второто действие, разбира се, така че единственото, което можете да направите е да стоите в дома си. Единственият начин за да спасите вас и близките си, за да спасите децата си, съпругата си, родителите си или приятелите. Ако все още се разхождате по градските улици или различни планински местности, едва ли има смисъл да очаквате добрият развой на събитията. Паника е враг, търпението и знанието са наши приятели, на които можем да вярваме, ако искате нещата да са поне такива, каквито са били преди, а не да се развиват според сценариите в филмите за различните видове апокалипсис. Това са само единствените два начина. 20 кретното ми е на ръцете и оставането ви дома за по-доброто бъдеще. Мерките и търпението никога няма да чакат и вероятно никога няма да имат време за да чакат, като самия живот на тази планета. For more videos or information about the coronavirus in real time, link in description.